Знаете ли как завършва всеки първи матч на Олд Трафорд на нов менеджер след ерата Алекс Фъргюсън? Правим това видео, защото все пак днес е и първия домакински матч за Рубен Аморим на Олд Трафорд срещу Евертън, така че нека да направим една разходка обратно в историята и да видим след Алекс Фъргюсън кой как се е представил на Майти Олд Трафорд. Алекс Фъргюсън заменен, разбира се, от Дейвид Мойс, който започва 0-0 равенство с Челси на Жозе Моуриньо. Мойс е заменен от Ван Гал, който започва на Олд Трафорд с загуба от Слонзи. Ван Гал е заменен от Жозе Моуриньо, който започва с 2-0 срещу Саутхемптън. Жозе е заменен от Оле, който започва с 3-1 победа у дома срещу Хъдърсфилд. И Оле вече за постоянно беше заменен от Тен Хаг, който започва с 2-1 загуба от Брайтън в къщи. Да се надяваме, че днес започваме победа, тази нова ера на Аморим в Манчестър.